Добро утро от 5 май. Днеска трябва да спрем радиото и климатика да спрем толкова студено. Ще ида да закарам колата, да я видят за... Не може да се отвори пака, нещо се е откачило. По рекламация, може и да иска пари, само ще си платя, не искам да ми е вред всичко на колата. Два дена направо не помня, не знам къде съм. Събота ходих към Златните. Трепалета карах. С тока. Искам да купя на чистачка на шефката за Гергиев ден. Тя Гергиев ден е утре. Да, за утре, значи днеска трябва да пристигна чистачките. Бао си майката. Сега чуем да я оставя. Ще спира малко хубава, мисля сега се обавя на мама, чето и тази събота ми е последната. През седмицата няма да пие. Трябва да почна да се бия тестостерона вече. Всяка редовно по-малко. Всяка седмица по-малко. Ще видим. За приключваме за днеска с клипа. Направо не знам. Дано да е успешна седмицата, Боже, дано. Искам да е успешна. Всичките искам да ми крещят на халта. Що ми крещят всичките, не знам. Толкова ще ги дразна, че да ми крещят. Заради шефката, тя почна да ми крещи. Сега пак всичките почнаха да... Аз пък няма да се правя. Както и да е. Ай. Взел съм ска сегащи. Всичко е точно. Днеска ще се оправят нещата. Спорна е доходна момченца.